Ето го офиса на Катамаран Чартърс, с който ходихме на само телефона. Падна круиз. Зорги си пише, много ти да се прави, много хубава, много палава, няма че сра, бъпе бъпава. Нищо се не има. И глупостите на баща ми. Атлантика. Да, глупостите на бащето ми. Е, това е много интересно, човека си е купил гараж за яхта с сурдок. В момента е извадена на сурдок яхтата вътре. Това е закотвено за някакви бетонни блокове с някакви специални там въжета, които позволяват на прилива да се вдига. И е ползвал само един-два пъти в годината тази яхта. Но гаража си, сухия док си го има. Ще пусна газ! Така...